Санувах недолю, Мари, санувах любеле. Сан за тебе недолю, Мари, сан за тебе любеле. И за мене недолю, Мари, и за мене любеле. Че станахме недолю, Мари, че станахме любеле. Два галаба недолю, Мари, два галаба любеле. Че фракнахме недолю, Мари, че фракнахме любеле. Долу, долу недолю, Мари, долу, долу любеле. На лозето недолю, Мари, на лозето любеле. Откъснахме недолю, Мари, откъснахме любеле. Бяло грозде недолю, Мари, бяло грозде любеле. И червено недолю, Мари, и червено любеле. Тук ли беше?